Течен азот срещу Доритос. Имаме си купичка. Трябва да сме много внимателни и в никакъв случай течният азот да не попада върху нашата кожа, защото може да ни замръзне цялата ръка и може да се щупи. Много, много внимателно. В никакъв случай никога не правим ето така. Нали? Не си заливам ръката с течен азот. Както правя аз. Да. Много внимателно. Да. Ето тази купичка. Пълним с течен азот. Още течен азот. Доритос, течен азот. Пуши, което аз от моя опит в кухнята знам, че когато нещо пуши или се подпали е наистина много вкусно. И какво става с Доритоса, когато го извадим от течният азот? Вкусно. Не знам за вас, но аз мисля вече само така да си ям Доритоса. Минус 196 градуса, много студено, много опасно и много вкусно. До следващия път, последвайте магика!